Роби, ела. Ела. Роби, ела тук, ела. Айде. Сега пак ще ти кажеш братичка, Ела тук, ела. Ела при мен, ела. Не знам колко е свикнал с... Да, дали е бил на пол от някога. Айде, моето момче. Айде, бе. Айде, браво, тръгнахме. Какво стана, мама? Ела, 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 радостно куче. Роби! Извикай го ли? Да ми научи от тебе. Страх го е да стъпи. Иска да се връща обратно.